Здравейте, казвам се Александър Руси, професионален боксер. И както всеки човек, аз се тревожа за сигурността на моето семейство. Затова имам система за сигурност Ajax дома си. Нека ви кажа как да направите дома си по-сигурен само за 15 минути. За да свършите системата ви е нужен смартфон, достъп до интернет и приложението на Ajax. Сега нека свържем хъба. Хъбът е готов да охранява и да се грижи за вашето спокойствие. Нека свържем сензорите. Устройствата на Ajax са лесни за свързване. Просто сканирайте QR кода и ги включете. Ще поставя сензорът за отваряне на входната врата. Нека инсталираме сензора за движение. Най-подходящо е той да бъде поставен в ъгълът на стаята. Нека си представим, че съм крадец и отварям вратата, за да вляза. Ajax е в режим на защита. Ей, човече, имам идея как да подобриш защитата си.